Здравейте, казвам се Любомир Жечев и преди 4 години спечелих реалити формата Картицата. В хода на играта скочих от мост, кран и самолет. Абе, не е страшно, ти отлиц. Честно казано, тогава подпикнах от шубе, но сега съм готов да скоча без никакви притеснения. Абе, пичове, там понесе пари, бе! Всъщност е супер готино. Ако искаш да опиташ и ти да скочиш с бънджи от балон, отиди на extremesport-bg.com и запази още сега твоя час. Аз, както виждате, съм в повече от добро настроение.